Здравейте, аз съм Стайко Чулаков. На... Целите, които си поставям е... защото съм отскоро в София. Върнах се от Англия след доста дълго време. Така че моята цел е тук да се установя, нали? Да направя повече социални контакти и да се развивам в професионалните си умения в компанията, в която започнах да работя. И очаквам много хубави неща да ми се случват, да ми се случват през новата 2018. И това е. От какво би се лишил, ако не си постигнеш целите? От какво бих се лишил? Да се накажа? Да. Не, аз не се наказвам никой. Не знам как да отговоря на този въпрос. Игор, с кайто си пият това, шамара, ще продължа. Аха, ами сигурно ще изискам, съм по-така дисциплиниран със себе си, нали? Да, ще кажа. Вътрешния ми глас ще е по-строг. Да.